Здравейте! Вие гледате Excel по време на избори. Втора част, аз съм Мариела. В това видео ще стане дума за разпределението на мандатите по многомандатни избирателни райони. В първата част на това видео ние видяхме как от този брой гласове, подадени за 4 различни партии, се разпределиха ето тези мандати. И така, следващият въпрос, който е засегнат в закона, е как тези мандати да бъдат разпределени по многомандатни избирателни райони. Нека тези 100 мандата да бъдат в 3 многомандатни избирателни района, като първия многомандатен избирателен район дава 40 депутата, втория 35, третия 25. И нека ето това да е примерното разпределение на гласовете по многомандатни райони. Тоест, партия 1 получава общо 1000 валидни гласа, като 500 от тях получава в първи район, 300 във втори и 200 в трети район. И така за всички партии преминали 4% бариера. Как работи закона? В предното видео обяснихме какво е квота на Хеър. Квотата на Хеър беше броят гласове необходими за един мандат. В частта при разпределение на мандатите по многомандатни избирателни райони, квотата на Хеър се изчислява за всеки един многомандатен избирателен район. Тоест, сумата от всички гласове в първи многомандатен избирателен район се разделя на броя на мандатите, които този многомандатен избирателен район дава, и се получава квота на Хеър за този многомандатен избирателен район. И така за всички многомандатни избирателни района. Както виждате, в зависимост от броя подадени гласове в съответния регион, квотата на Хеър е различна. Тоест, стойността на един мандат във всеки избирателен район е различна. След това отново се изчисляват основните мандати за всеки избирателен район. Тоест, ако си спомняте от предното видео, разделяхме броят на подадените гласове в този многомандатен избирателен район, например 500 за първата партия, на квотата на Хеър за този многомандатен избирателен район. Същото за всички останали партии. По такъв начин се получават основните мандати на партиите в съответните избирателни райони. И така, след прилагане на това делене на броя гласове върху квотата на Хеър, се получават съответно за партия 1 7 мандата в първи район, 4 в втори и 3 в трети, или общо 14 мандата. 14 основни мандата. За партия 2 общо 15 в първи район, 3 във втори и 12 в трети избирателен район, общо 30 мандата, разпределени по правилото за основни мандати. След това закона казва следното. Остатъчните мандати следва да се разпределят по правилото на най-големия остатък, като за всеки регион се изчисляват колко допълнителни мандата остават. В случая за регион 1 ние сме раздали общо 37 мандати като основни. Той дава 40 мандата, значи остават за разпределение 3. Съответно, втори район 3 и трети район 2 мандата. Партия 1 от своя страна получи 14 основни мандата, а е заработила 16 на национално ниво. Тоест, тя трябва да получи още 2 допълнителни мандата. Броя на допълнителните мандати, които партиите трябва да получат, е равен на броя на допълнителните мандати, които многомандатните избирателни райони трябва да разпределят. Но въпросът е коя партия от кой многомандатен район да получи допълнителен мандат. Това става, както казах, по правилото на най-големия остатък, изчислено за всеки регион. В случая за регион 1, многомандатен избирателен район 1, подреждаме остатъците на партията, които, ако си спомняте от първото видео, се получаваха
като се махне цялата част на частното между броя подадени гласове в този район, делено на квотата на Хеър. В случая партия 1 при деленето на нейните 500 гласа, делено на 64 гласа от квотата на Хеър, получава остатък 0,81. За всеки район се подреждат тези остатъци и започва раздаването на допълнителните мандати от този район на съответните партии. Първа получава допълнителен мандат партията с най-голям остатък, в случая партия 4. Втора получава мандат следващата по големина на остатъка партия, в случая партия 1. И интересен случай тук е, че партия 2 и 3 имат равни остатъци, а има за преразпределение още само един допълнителен мандат. В този случай партията с по-нисък номер на жребия получава и този мандат. Ако допуснем, че партия 2 е по-напред при този жреби, то тя ще получи този мандат. Същото за втори многомандатен избирателен район. Там квотата на Хеър е 60 и съответно при деление на 300 гласа за първата партия на 60 се получава 0,98 остатък при делене. Обръщам внимание, че тези числа са такива, защото квотата на Хеър не е цяло число. При тези мандати отново се получават остатъци и тези остатъци се подреждат по големина. Тук трябва да се раздадат отново 3 допълнителни мандата. Първа, с най-голям остатък, мандат взима партия 1, втора партия 3 и накрая партия 4. Същото за многомандатен избирателен район 3. В резултат на което се получава ето това разпределение на допълнителните мандати, при което съответно партия 1 взима на национално ниво 16 мандата, които са разпределени съответно 8 в първи район, 5 във втори и 3 в трети. Обръщам внимание на един особено интересен случай. Случая на партия 2, която е с равен брой гласове като партия 3, но взима допълнителния мандат, тъй като е с по-преден номер. В същото време партия 1 получава съответно пропорционално гласове, тъй като тя е равномерно разпределена в районите спрямо големината на мандатите, които те дават. Има интересни случаи, когато ако жребия, например, беше решил, че партия 3 ще вземе мандата, то тогава би се получило несъответствие между броя мандати, които трябва да получи партия 2, тя трябва да получи 2 допълнителни мандата, но по това правило получава само 1. А партия 3 съответно трябва да получи 2 допълнителни мандата, но тя получава 3. В такъв случай закона казва следното. Ако има такъв случай, от партията получила повече гласове, отколкото тя има на национално ниво, повече мандати, отколкото тя има на национално ниво, в случая партия 3 се отнема допълнителния мандат, той се отнема, тя преустановява участието си в разпределението на допълнителни мандати и всичко започва от начало, като тя остатъка, най-малкият остатък, който тя има, в случая в първи многомандатен избирателен район, се занулява. По този начин тя се изключва от последващото разиграване на допълнителните мандати и дори ако жребия е казал, че мандата трябва да отиде тук, то новото завъртане на рулетката ще го махне и обратно ще го върне в партия 2 до изравняване на националните мандати, получени при процедурата, описана в първото видео. Ами, това е. Системата е справедлива и не забравяйте да гласувате.